На днешния 25 януари Православната църква почита паметта на свети Григорий Богослов, архиепископ Константинополски. Свети Григорий, свети Василий Велики и брат му свети Григорий Нисийски образуват тризвездието на тримата кападокийци. В своята теология Григорий защитава доктрината за Светата Троица, включвайки Исус Христос и Свети Дух. Свети Григорий е майстор на словото и на стихотворната реч. Църквата го почита като един от големите богослови, писател и поет. Сведения за неговия живот ни дават не само писанията на свети Василий Велики и блажени Яроним, но и неговите собствени трудове, особено писмата и автобиографичните му стихове. Имен ден днес празнуват Григор, Григорена, Григорий, Гриша. Честит празник!